Доказателство за това, че освен желани някои специалности в Алма Матер обучават своите студенти по световни стандарти, е това, че Софийският университет се класира в десятката на престижно световно състезание за спътници в Япония, след като предложи уникална идея за едва 50 кг спътник за комуникация с Антарктида. Репортаж на Цветан Симеонов. Въведоха екипа ни директно в лабораторията, за да се похвалят. Нашият отбор се е класирал в състезание с университети мечта, като Massachusetts Institute of Technology. Конкуренцията беше много голяма. България участва с наистина уникално предложение за приложение на малък спътник за комуникация с Антарктида. Това е област, която е много слабо покрита в момента от космически комуникации и представлява от интерес за цялата международна общност. Спътникът ще има функцията на пощальон. Той ще записва съобщения от базата, когато е над нея, и ще ги доставя тук, когато преминава над нашата страна. Спътникът, наречен СУСАТ, ще предава снимки от бордовата си камера. Те могат да се използват за следене на популации на животни, горски пожари, наводнения и бедстващи хора. Колегите, които са ходили на тези експедиции, усещат каква е ползата. Те знаят много добре възможността да пратят данните си още по време на експедицията, те да бъдат обработени тук, да се върне обратната информация и те да могат да направят още нещо. Така като резултати една експедиция ще се равнява на две. Другото е възможността да обменят информация с семействата си, най-малкото електронна поща. Това ще стане със сигурност. Освен за трансфер на данни, проектът ще бъде използван и за обучение на студенти. В клъстера, разработващ спътника, участват 7 университета, всеки един от които ще има възможността да борави с данните, получавани от ледения континент. Смятаме, че до края на годината ще можем да започнем техническата работа по изпълнение на този проект. Космосът е мечта за всеки един от нас, а учените от физическия факултет могат да я превърнат в реалност. С нетърпение очакваме финалът на конкурса през октомври, когато ще научим и крайното класиране на българският отбор.